Здравейте и добре дошли в канала ми. Днес ще разгледаме една много интересна тема за всички вас, а именно ще сравним една готова термопомпа и една такава преправена от Климатик. Интересното е, че и двете системи са инсталирани в една и съща къща, с една и съща изолация, така че смятам, че сравнението ще е доста коректно. Също така, тези от вас, които се чудят какво да изберат, това видео вярвам, че ще им помогне да направят едно информирано решение. Така че останете с нас до края. И така, да разгледаме какво е това термопомпа. Много от вас се чудят, предполагам, които не са запознати, други знаят, но все пак ще го кажем. Термопомпите са устройства, които преместват топлина от едно място на друго. Всъщност те не създават топлина. Много от вас погрешно смятат, че термопомпата създава топлина и затова тя топли. Не, напротив, тя просто мести. И затова тя премества в случая топлина прямо отвън и я вкарва вътре в стаята или в помещението, което отоплявате. Всъщност много от вас ще запитат, ама как така ще вкара топлина отвън, където е 5 градуса, а вътре е 20. Как така ще вкараме от студеното, ще вкараме вътре топлина. На практика това е възможно, защото ако примерно въздушната маса, която преминава през топлообменника, я охладим с 2 градуса, тези 2 градуса ние ги използваме, за да затоплим с 2 градуса водата вътре. Един вид ние преместваме тези 2 градуса вътре. И затопляме вода и оттам затопляме помещението. Може да не затопляме вода, може примерно да затопляме директно помещението, както са примерно при климатиците. Така че това е много интересен момент и от тук идва енергоспестяването, защото ние не създаваме топлина, а ние просто я местим. И така се получава една доста изгодна размяна, като за 1 киловатт електроенергия ние може да получим 4 до 5 в най-идеални случаи киловата топлина. И оттам затова са толкова ефективни и предпочитани. Всъщност, като се замислите, вие в къщи имате доста уреди, които работят на този принцип, на принципа на термопомпата. Това са климатици, хладилници, сушилни и други такива, примерно термопомпени бойлери. Най-различни уреди вече има, които работят на този принцип и затова са толкова енергоспестяващи, защото просто местят топлината. В нашия епизод ние ще разгледаме така наречените нарицателни термопомпи от нас. Това са устройства, които вземат топлина отвън с една голяма машина, затоплят вода и след това предават с тази вода затоплят или радиатори, или подово отопление, което съответно затопля въздуха. Така че ние в нашия епизод ще разгледаме точно този тип термопомпи. И сега ще ви представим двете термопомпи, които ще сравняваме. Първата е готова с марка Mitsubishi и с максимална отдаваща мощност 16 кВт. Тя е трифазна, така че е доста сериозна машина. Има буферен съд и управление. А втората е направена от два климатика, 9 и 12 с максимална отдаваща мощност около 10 кВт. И съответно те са монофазни. И марките на двата климатика, единият е General, другият е Daikin. И така вече сме отвън и сега ще ви покажем двете термопомпи, които ще сравняваме. Първата е тази, която е доста голяма, сега ще ви покажем, даже тя се чува. Виждате, тя работи доста шумно, има доста голям вентилатор и доста голямо тяло в сравнение с това. И е с максимална отделяща мощност 16 кВт. А другата система е изградена от два климатика, които са преправени на термопомпа. Това е единия, който е Daikin 12. Така това е втория климатик и в момента работи само той, защото е достатъчен за тези температури на въздуха в момента отвън. И сега влизаме вътре, за да ви покажем готовата термопомпа. Тя си има табло за управление, където може да си настроите градусите, има доста функции. В момента е настроена на 40 градуса, като при тази температура в стаите е около 22-23 градуса. Виждате, че тя е ревизирана на два кръга, като има си топлообменник и първия кръг върти с тази помпа през топлообменника и буферния съд, а втория кръг е през буферния съд и
радиаторите, които са горе на втория етаж. Уточняваме, че тази термопомпа отоплява втория етаж от къща с площ около 100 квадрата. И сега да ви покажем термопомпата, която е направена от два климатика. Някои от вас вече се е виждали. Тя е реализирана на един кръг, като имаме помпа, два топлообменника за единият и за другия климатик, които са свързани последователно, и малък буферен съд, като водата се върти през двата топлообменника, буферния съд и радиаторите последователно. Така че всичко е реализирано на един кръг. Имаме също така малко табло, което сме си направили с предпазители, термометър да следим градусите, и тук сме поставили двете електроники, които сме извадили от вътрешните тела на климатиците. Може да кажем, че тази система отоплява малко повече квадрати от голямата, която ви показахме преди малко, около 120 квадрата. Първият критерий, по който ще ги сравняваме, е тяхната цена. Готовата термопомпа е закупена за 10 500 лева с включен монтаж, като тук казахме, че има и буферен съд. Тук е включена и работата по нейната инсталация. Докато цената на изобщо на термопомпата, която е направена от два климатика, е около 3500 лева, като изключим направата на колектора, който не е включен и в първия вариант. Така че сега термопомпата, която е готова, струва почти 2,5 пъти по-скъпа от преправената такава. Втория критерий, по който ние ще ги сравним, това е тяхната ефективност или коефициент на полезно действие. Коефициентът на полезно действие на помпата, която е готова, е 3,5, или за единица вложена енергия тя ще ни произведе 3,5 пъти повече топлина. Докато на двата климатика, които са преправени в термопомпа, коефициента на полезно действие не е малко по-висок, там е 4,2. Така че тук печели, поне на хартия, печели преправената термопомпа. Следващия критерий, който ще разгледаме, това е сложността на инсталацията. И двете инсталации се инсталират по един и същи начин, като може да кажем, че преправената термопомпа има малко повече работа по нея, защото се налага изваждането на електрониката от двете вътрешни тела и съответно също така ще монтираме две външни тела и имаме почти двойна работа. Така че да, наистина работата тук е доста повече. Така че по този параметър бие готовата термопомпа, защото се инсталира много по-лесно. Следващия параметър, който ще разгледаме, е по тяхната поддръжка. На практика поддръжката на двете системи е една и съща, евентуално може да се мият топлообменниците външните, да се проверява количеството на фреон, да се преглеждат дали всичко е наред с параметрите. Поддръжката е една и съща или тук победител няма. Надежност и живот. Този параметър е доста субективен, като на първо място тук оказва влияние каква марка сте избрали, какви компоненти са вложени, колко са качествени. В случая при нашите две термопомпи смятам, че не е правен компромис с марката или с компоненти, които са вложени, така че от тази гледна точка смятам, че двете ще изкарат еднакво дълго време. Но все пак преправената термопомпа не е оптимизирана за затопляне на вода, така че във времето може да се появи някакъв проблем или пък да се скъси живота, но на този етап не може да кажем със сигурност, така че тук смятам, че везната повече клони към готовата термопомпа, но съвсем малко, така че почти са равни. Нива на шум. В случая, понеже готовата термопомпа е доста мощна и оттам има доста голям компресор и доста голям вентилатор, така че тя е доста по-шумна в сравнение с двата по-малки климатика, 9-ката и 12-ката, които са с доста по-малки компресори, доста по-малки вентилатори, така че произвеждат доста по-малко шум. А съответно дори в момента работи само единия. Така че тук победител е
преправената термопомпа. И последния параметър, най-интересния, консумация на електроенергия. Понеже не можем да измерим колко консумира трифазната система, нямаме такъв електромер, ще направим контролни замервания с ампер клещи на определени времена в денонощието. Ще ви казваме колко е външната температура, ще изчисляваме колко харчи трифазната, колко харчи и самоделната термопомпа и ще направим и на крайна калкулация, коя е изхарчила повече електроенергия и коя по-малко. И така започваме замерването, за да може да сравним двете машини, да установим коя колко харчи и горе-долу какъв е крайният резултат. И да видим коя е по-ефективна. Така в момента е 3 часа, около 3:20. Навън вали и е около 6 градуса и половина. И ние ще направим сега замерването, като както знаете, за нашата машина си имаме уред, който съответно ни показва колко вата харчи в момента, но за трифазната нямаме, така че ще използваме ампер клещи, като за целта ще ги поставим на измерване на ампери. И така започваме замерването, за да може да сравним двете машини, да установим коя колко харчи и горе-долу какъв е крайният резултат. И да видим коя е по-ефективна. Така в момента е 3 часа, около 3:20. Навън вали и е около 6 градуса и половина. И ние ще направим сега замерването, като както знаете, за нашата машина си имаме, както казахме, машината е трифазна и за тази цел имаме трифазен предпазител. Ще трябва да замерим по-отделно консумацията на всяка една фаза и след това по формула да изчислим реално колко харчи. Така че започваме. Поставяме на едната фаза колко харчи в момента, 2,35 на едната. Сега ще видим на другата. На другата харчи 2,8 и на последната, тази, харчи отново 2,96, почти 3. Да, 3. Както виждате, системата не е балансирана и имаме различна консумация на отделните фази. То трябва да се ползва средна стойност между трите. След малко ще ви покажем как се изчислява. След е 12 и сега ще направим отново замерване. Външната температура е около 6 градуса. Сега ще видим колко гори пак готовия климатик. 2,28. На другата фаза 2,82. На последната 2,88,9. Сега да видим и другия климатик колко харчи. Така, както виждате, показва около 720 вата. Сега ще сложим ампер клещи да видим колко ще покажат и те. Около 3,3 ампера. В момента е 11 часа и пак ще направим замервания. 2,3, 3,10 и почти 3. И сега да видим колко харчи преправената термопомпа. Нашият уред ни показва около 670 вата. Сега да видим колко ще покажат ампер клещите. Около, виждате, 3,24 ампера. Както видяхте от резултатите, готовата термопомпа харчи почти двойно повече електроенергия, въпреки че отоплява малко по-малка площ от тази, която отопляват двата климатика или преправената термопомпа. Така че по този критерий резните накланят към преправената термопомпа. И така можем да заключим, че ако имате достатъчен бюджет и търсите надежност и комфорт, изберете готова термопомпа, защото това е едно комплексно решение, което се интегрира във вашия дом и ще ви служи дълги години, при положение, че изтежано, разбира се, от квалифицирани майстори, които знаят какво правят. Ако обичате, направите сам проекти или пък имате доста по-ограничен бюджет, то тогава термопомпа от Climatic е точното решение за вас. След като ви запознах с предимствата и недостатъците на двете системи, ще се радвам да споделите в коментарите вие какво бихте избрали. Дали готова термопомпа или такава направена от Climatic. Така че очаквам вашите отзиви. Ако видеото ви е харесало,
Не забравяйте да се абонирате за още интересни видеа като това. Така че ще се видим скоро.